8 знамени от ангелите, облечени в крайбрежен плавет. 3/4 червени панталони от лен, силно изрязан подник от памук, също червен, ален маратонк на риба, гривничка от пурпур на топчета, около левия глезен и още една гривничка блести свободно обвиваща дясната китка. Но ангелът е силно задъхан. Той тича до тук, по женски пазар. Бил се натъкнал на опиянените от вчера остатъци от червената джитка и те се опитали да го хванат да го понесат на ръце и с песни и скандирани от знаменуващи победата, те искали да го носят вечно на там, на където той ни посочи. Но толкова, толкова се радвам, че при възречение бяхме заедно днес, че просто нямате... Супер беше! Много ви благодаря! Много ви благодаря!